Към господин Борисов ми е въпросът по политиката за водите. Господин Борисов, Вие имате проблем. За пръв път Ви виждам като министър-председател да си уреждате удобен въпрос по един изключително тежък въпрос в страната и кротко и меланхолично да отговаряте. Повярвайте ми, отстрани това Ви кара да изглеждате слаб. Ваша си е работа дали така ще си договаряте тези въпроси, но това няма да Ви спаси от истинския въпрос с аргументи. И Ви моля да ми отговорите с аргументи. И така, въпросът ми е по политиката за водите и наводненията. Защо не си изпълнявате обещанията, които дадохте тук? През ноември от БСП Ви предупредихме, че 78 язовира трябва да се премахнат, че 268 са безстопанствени. Не питам теб, питам премиера. И така, Вие тогава реагирахте... Колеги, моля за някакъв елементарен ред в залата. ...пиар реакция. Веднага свикахте Министерски съвет, извикахте прокурори, направихте заседание на Министерския съвет на другия ден и там казвате така, чета стенограмата от Министерски съвет. След като незаконната сеч създава жертви, спираме веднага да сечем. Веднага да влиза в парламента закон и да кажем на депутатите, този закон трябва да го приемем, за да спрем наводненията. Искам до края на декември, края на декември 2014, така както съм поел ангажимент на Народното събрание, да приключим с тази тема. Събаряме, бутаме, ремонтираме или санкционираме. На този лист трябва да ми пише 0 срещу 268 и 0 срещу 78. Сега сме февруари. Първо, незаконната сеч тече с пълна сила. Второ, закон за водите не сте внесли в Народното събрание, въпреки че си давате срок до декември. Трето, срещу 268 и 78 не стои нула. Нито един от язовирите опасните не е бутнат, съборен или там, както Вие нареждате на Министерски съвет. Единственото различно, колеги, е, че тогава нямаше наводнение, днес има. Хора, които са на улицата в зимата. Та въпросът ми е, кое Ви накара така да промените позицията си? От решаваме проблема до нивото на вашия министър, който казва, че причината е в климатичните промени, а днес разбрахме, че прокуратурата Ви е казала, че е в глинестите почви. Въпросът ми е какво Ви накара да промените тази позиция и ще решаваме ли проблемите или ще се оправдаваме? Госпожо Нинова, въпросът трябва да бъде относно политика, а не от позицията, било то и на министър-председателя. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаема госпожо Нинова. Срещу нещата, които казаха, много ясно и точно обясних, че има само 15 язовири, които отговарят сега областните управители. Си речи това, което в предишните години е доказано бездействие от ваша страна и не установено, ние сме го установили. Щом ви харесва този тон, спокойно мога да го приложа. Както и на предишния, цялото уважение към господин Божинов, защото действително уважавам неговата експертиза, решение на Министерски съвет за седми реактор има. А в споразумението и там пише, че Уестингхаус е инвеститор. А после споразумението думата инвеститор изчезва. Ще ви ги извада и ще ги прата. Да, така че ще ви ги предоставя. В едното има, че е инвеститор в Министерски съвет, когато го приемат, след това думата изчезва. Ще стигнем и до нея. Така че тона не е... Когато се наводняват от години и действително е факт, че климатичните промени са такива, защото в момента от тези наводнения нито едно не е свързано с бездействие. Нито едно. Нито един от тези язовири не е прелял. Нито един от тези язовири не е аварирал, пази Боже, следствие на несвършена работа. Ноември и декември месец, как си ги представяте вие да почнем да източваме язовирите в тези наводнения? Ама аз го казвам, ама отде да знам, че ще паднат януари 100 зимата, вместо сняг ще вали 100 литра на квадратен метър дъжд. Как да бутна язовирите сега, януари и феврари? Представите, от това наводнение да съборим и още 70 язовира да изтече водата. Аз разбирам, политиката е политика. С цялото си уважение към опозицията и казах на моя депутат, че не му е работа да ми задава този въпрос, защото има кой да ми го зададе. Нали го казах? Вие започнахте грозно, че аз съм си подготвил. Ако ме беше питал, никога нямаше му дам да ме пита той това. Нали така? Нищо, че е депутат по-виш от мен. Щях да намеря начин
да го спра. По много теми, и затова към господин Божинов се отнасям с уважение, по много теми имаме възможност да постигаме консенсус и да не се, както казваше Дянков, дрънкаме по теми, които нищо няма да излезе от това дрънкане. И не съм казал, че прокуратурата ми е казала, че са глинести почвите. Сутринта как имахме съвещание с прокуратурата и в тези региони на Ямбол и Сливен не може да оттича водата поради самата почва. Така е напоена, такава е състава, че не може да поема водата. Какво искате да кажете? Какво не сме свършили сега, че януари месец не сме съборили по Коледа 70 язовира? Това ли искате да кажете? Или да спреме дъжда? Значи, предишния мандат можех, сега не мога. Благодаря. Господин Борисов, опита ви да се измъкнете няма да стане. Предлагам ви, например, да бяхте внесли закона за водите, който стои на страницата на МОСВ от октомври месец и не е в парламента. Тук не става въпрос за бутане на язовири, точен на вода. Дайте закона. Да направим единен орган по контрол на язовирите. Къде ви е закона на Министерския съвет? Първо това. Второ, не лъжете, че няма констатации, че има човешка причина в наводненията. Ако си мислите, че само вие си говорите с прокурори, много бъркате. Ето го доклада на прокуратурата. Прокуратурата пише: най-пострадалата община Мизия. При нея няма нито един язовир на практика, но общините, които са над нея, неглижират проблема и в крайна сметка, скъсвайки се една от стените на язовир в съседна община, има това голямо наводнение в последните години в страната. Има ли тук проблем човешки? Има. Господин Борис, приключвам така. Предупреждавам ви за следното. Ако още веднъж вие или някой от вашите хора кажете, че моята партия използва случая популистки или да прави политика от наводненията, ще разкажа пред цяла България какво се случи в Мизия. Не само ще го разкажа. Ще докарам половината град пред Министерски съвет. Госпожа да ви Нинова. Кажа, кой правеше списъци, как се раздаваха помощи, кой злоупотребяваше с трагедията на хората. Ще докарам града да ви го разкажа. Затова не приемам тезата, че ние го правим, за да злоупотребяваме с наводненията. Моята партия го прави, за да решим проблема. С горите, с коритата на реките и с язовирите. Не само го казваме, ние сме го направили, господин министър-председател. Внесохме промени в закона за горите, вашите колеги го отхвърлиха. Внесохме промени в закона за речните корита, вашите колеги го отхвърлиха миналата седмица. Губим време, а проблема стои. Защото си играем на опозиция управляващи. Ние от опозицията и от БСП не искаме това. Искаме заедно да решим проблема, защото той е национална трагедия. Колеги, госпожо Цачева, моля ви 20 секунди. Колеги, освен като политическа сила, аз имам лична кауза в тази битка. Не искам никой българин да е в моето състояние. 10 часа да не знае дали родителите му са живи. 10 часа да случат детски писъци в 4 метрова вълна. Госпожа и да Нинова, се чувства абсолютно безсилен. И ви се защото нечия човешка глупост, нечия корупция, много хора имат родители, които са засегнати от подобни бедствия мотив, природни. Не злоупотребявайте с моите правото. Моите колеги имат полит. Дуплика, господин Борис. Госпожо Нинова. Уважаема госпожо Цачева, дами и господа народни представители, не съм казал, че няма невинни. Просто има заведени 17 проверки и досъдебни производства по всички регистрирани случаи за незаконна сеч, незаконни постройки и лошо стопанисване на язовири. Това ми са данните от прокуратурата. Стана дума, говорех за тези няколко дена, това, което се случва. Края на февруари законът ще е в парламент. Аз мога само да препоръчам на колегите от ГЕРБ, това, че нещо е внесено от опозицията, ако е добро, няма да ви падне репутацията, ако го приеме. Така както ние миналата година искахме да внесеме такъв закон, беше отхвърлен и знаете колко ни беше неприятно. Не правете това, което не искате да ви се прави. Това е основен принцип в моя живот. Така че
Казахме си кой който има да каже. Седнете, погледнете го и вие закона и ако може да го да се приеме или да се приемат тези неща, абсолютно съм за. Няма да ни падне репутацията. Напротив, хората им омръзнат да се карат. Депутати, партии. Има теми, по които не можем да съгласиме. Но по тези теми, наводнения, незаконна сеч, всички сме за. Какво ви пречи да си намерите консенсус? Извинявам се, че от трибуната се обръщам към колегите, но надявам се това да го вземете предвид. И понеже Краси Велчев е така най-изтънчен джентълмен в тази група, седни с колегите и го проговори.